Много грешно отиграване там на Атанас Димитров. И още по-чудесна намеса от Валентин Костов, който предотврати, бих казал, сигурен гол след грешката на своя партньор в задни позиции. Той успя там с шпагат буквално да измъкне от краката на Стефан Личков, ми се струва това. Сега нарушение на Марин Георгиев и първият жълт картон за футболиста с номер 3. Това е Марин Патрик Попов. Пас към Живко Димитров. Живко Димитров за отграден от трима. Влиза в пеналта. Проси дуспа там Ромарио Джуниор. Няма кой да... Сега Николай Маринов.